Бисерът на Хоуп е един от най-известните и забележителни скъпоценни камъни в света. Той е известен със своя наситен осин, цвят и забележителна история, обгърната с митове и легенди за проклятие. Ето повече информация за този изключителен скъпоценен камък. Наситен осин с леко сивкав оттенък тегло. 45.52 карата. Около 9.1 грама форма. Сърцевидна форма, качество. Диамант с изключително високо качество и прозрачност, бисерът на Хоуп произлиза от мините в Голконда, Индия. Смята се, че е добит през 17 век и първоначално е бил с много по-голям размер. Бисерът става известен в Европа, когато кралят на Франция, Луи XIV Римско, го купува през 1668 година. В този период той е известен като синият диамант на короната или френският син. През 1792 година, по време на Френската революция, камъкът е откраднат и изчезва за известно време качество. Диамант с изключително високо качество и прозрачност, една от причините за мистичния ореол около бисера на Хоуп е неговата свързаност с легенди за проклятие. Смята се, че много от собствениците на камъка са преживели трагедии, нещастия или ранна смърт. Проклятието вероятно е продукт на популярната култура и се разраства през 20 век, когато историята му е изследвана и популяризирана след кражбата от френската корона. Бисерът на Хоуп се появява отново през 1839 година в каталога на колекцията на Хенри Филип Хоуп, от когото диамантът взима и своето име. След смъртта на Хоуп камъкът преминава през различни собственици, включително американския социалит Евелин Уолш Маклин, преди в крайна сметка да бъде дарен на Смитсъновия институт във Вашингтон, където се намира и до днес. Бисерът на Хоуп е част от колекцията на Смитсъновия национален музей по естествена история във Вашингтон, окръг Колумбия. Той е една от най-ценните експозиции на музея и привлича милиони посетители всяка година. Бисерът на Хоуп остава един от най-забележителните скъпоценни камъни в света, както заради своята красота, така и заради богатата си и мистериозна история.